Младата надежда на българската музика Натали Ангелова се готви за промоцията на дебютното си парче Изгубена. Ще го видите сега, част от него, а след това започваме разговора с нея и с китариста Деян Василев в студиото. Без теб да дишам и обичам пак. Натали и Деян са в студиото. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Здравейте. Съвсем малко издава този тизър към песента. Разкажи ми повече за нея. Как се роди, как я направи, колко време ти отне? Значи, самата идея за песен се зароди преди няколко години. А текст имах вече. Когато се запознах с композитора Петър Алексиев, всъщност ние съвсем случайно се запознахме, въпреки че сме колеги в академията, но сме от различни факултети. И той ми попита, хареса ме като изпълнител, и ми попита, искаш ли да ти напиша песен? И аз му казах, ми да, искам. Той обаче ще ни трябва текст. И аз му казах, ами аз имам. Можеш ли да напишеш музиката по текста? И той каза, ми да, мога. И така всъщност започна. Използвах една поема на братовчетка ми, на голямата ми братовчетка, която тя написа вдъхновена от мои лични преживявания. И много държах първата ми песен да наистина да изразява нещо лично. Негативни емоции или има любов в тази песен, защото наистина не разбираме? Любов винаги има. Негативни емоции няма как да няма, когато има любов. Проявяват се винаги. Нека оставим 9 марта да, е дата изненада на премиерата. Какво си подготвила за всички гости, които ще дойдат да те уважат? Подготвили сме, освен представянето на видеоклипа, кратка концертна програма с мои колеги, един от които е представител е тук, Деян Василев. Ще имаме още бас-китара, Светлин Стайков, пиано, Александър Васев. Имаме още цигулка, чело и на ударни инструменти Руслан Драмчев. Един своеобразен мини-концерт. Да. Връщам ви назад. Даяне, ти кога започна да се занимаваш с музика? Кога обикна китарата и как се озова в музикалната академия? И аз като цяло китарата съм я обичал от много-много малък, но някак на 14 годишна възраст се прояви мой интерес към този инструмент и на 17 обаче взех първия си истински урок по китара. И общо взето от тогава до сега много труд, много пот и това е общо взето. Натали, при теб как започнаха музикалните изяви? Знам, че съвсем мъничка се занимаваш с пеене, с танци. Да, аз пропях съвсем малка. Може би вследствие на това, че моите родители, баба ми постоянно ми пееха. Никой не е музикант по професия, но са музикални, имат слух. И започнах с концерти вкъщи. Всяка събота. През огледалото с дезодоранта. Така ли? Не. Трябваше да има задължително публика. Строявахме родителите, моите и отдолу на съседката, с която подготвяхме, обикновено танцувахме и пеехме. И така всъщност. Това ми е някакси късметлийка съм, че професията ми всъщност е детската ми мечта. Прекрасно. Въпрос е, защо чак сега, занимаваш се вече си пета година в музикалната академия, защо чак сега дебютно парче? Ами много дълго време го подготвяхме. Аз съм голям перфекционист и държа всичко да е изпипано и имам си някакво виждане за нещата. И докато не усетя, че музиката успява да изрази точно тези емоции и чувства, които бушуват в мен, не позволявам, нали, да кажем, проектът е завършен. Млади и безспорно талантливи, но нека да докажем сега на нашите зрители вашите безспорни качества. Коя песен ще ни изпеете или поне откъс от нея? Да, ще ви изпеем песен от репертуара на Максим, една руска изпълнителка, Одиночка. Добре. Закриваю свое небо на замок, я рисую, дую и плюю,
потолок. Не люби, мало от него устала. В общем, в этой ночка я одиночка. Небо да вода, я одна до утра, и остальное ерунда. Эти глупы-дупы-ду, пошли я не пью, дома посижу, лучше дуну покурю. Не люби, мало от него устала, в общем, в этой ночка я одиночка. Ти прекрасни сте. Но аз не разбирам обаче за какво се пее. Ами обясни набързо. Песента е малко хулиганска. Ага. Съвременна руска песен. Съвременна руска песен. Общо взето се пее за това. Умръзна ми от теб, любовта ми умръзна, самичка ще си бъда и... Има руска жилка в течаща в твоята кръв. В този ред на мисли обичаш ли руската музика и чувстваш ли я по-близка до себе си? Да, определено. Обожавам руската музика. Даже имам така идоли, може да се каже, в изпълнители от руската поп-сцена. Една от които е Мария Яремчук. Тя е украинска певица, но повечето и песни са на руски. И определено самият тип музика, даже бих казала, че може да се усети нещо такова и в моята песен. Това е стила, който искам да представям на хората и който е така най-близо до мен и до сърцето ми. А всъщност руската музика ли беше твоят, как да кажа, вдъхновение като малка? Общо взето да си взимала пример от руските звезди и въобще, кои са ви идолите? Като малка бях фенка на Бритни Спиърс. Със сигурност всички сме били. Destiny's Child и още такива така популярни американски изпълнители. По-скоро по тях съм се водила. Любител на руската поп-музика, може би станах на един по-късен етап. И сега може би слушам предим тези песни. Даяна, при тебе любим китарист и някой, на който си подражавал, въобще има ли различни стилове в китарата, които се повлияват от едни или други изпълнители? Като цяло има доста различни стилове и доста изпълнители. Мисля, че първият ми спомен, аз да се зариба по китара, така да се каже, е когато чух Guns N' Roses за първи път. След това, естествено, тинейджерските години, Бон Джови и така нататък, бандите от 80-те и 90-те. Сега слушам по-скоро блуз рок и такива неща. Сред най-любимите ми изпълнители са хора като Джобо на маса, Джон Мейер и Стиви Рей Вон, който е един уникален блуз китарист, може би един от най-добрите за мен. Очевидно много обичате музиката и двамата, ама не е ли много трудно, особено тук в България, където като че ли по-вървежен е един друг жанр? Натали, ти защо не се ориентира към поп-фолк музиката, да си го кажем? Ами, определено това не е моята музика, не ме влече по никакъв начин. Трудно е наистина. Много е трудно, сега го осъзнавам, особено покрай подготовката за премиерата, за представянето на песента. Когато нямаш зад гърба си лейбъл, който да те продуцира и да те подкрепя, борбата е жестока, но вярвам, че когато се влага, когато влагаш цялата си душа и енергия в това, което правиш и го правиш с много любов, успяваш да достигнеш до хората и да пробиеш в някакъв момент, надявам се.
Участвала си на много международни фестивали, печелила си и награди в този ред на мисли, опция чужбина като място за живот и работа? Не, никога не съм обмислила да живея в чужбина или да работя там. Може би да пътувам, да имам участие, бих се радвала, но да се установя някъде на друго място, не. Предпочитам да се развивам в България. Да, Яне, при теб? Ами при мен бъдещето е да, относно чужбина е доста неясно, така да се каже, защото аз никога реално не съм се замислил дали бих работил и живял в чужбина или дали бих останал тук. Ще видим. Времето ще покаже. Не ви питах как се запознахте. Помните ли първата си среща? Знам, че покрай Музикалната академия са се случили нещата. Ами ние сме в един курс, всъщност. И така се запознахме. Точно как се е случила срещата и запознанството, аз нямам спомени. Аз също като цяло. Но да, по време на лекции сме се засякли някой път, така се е случило. Важно ли е да сте приятели, да сте близки, да се усещате по един и същи начин, за да може да творите заедно музика? Ами аз по принцип вярвам и се стремя към това с всеки с когото работя, да съм приятел. По-лесно е, някакси, като се усетиме как вървят нещата и всеки знае другия какви изисквания има, по-леко вървят нещата и работата. Очевидно ви върви работата. Подготвили ли сте ми още някоя парче, с което можем да зарадваме зрителите, пък и аз да се насладя тук в студиото? По принцип, имаме нещо в репертуара. Не сме обмисляли. Изненадах ви. Това беше изненада, да. Ето, мислите дори за една и съща песен. Прекрасно е това. Това е една джаз песен от репертуара на Мелоди Гардът. But a story I'm told is your heart is as black as night. Your lips may be sweet, such that I can't compete, but your heart is as black as night. But our feelings are wrong. Your heart is as black as night. To-do, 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 Поди
аплодисменти отново. Единствено от мен, но съм сигурна, че на промоцията други ден ще бъде пълно с аплодисменти за вас. Искам да ви попитам за мнението ви относно реалити форматите, които са изключително популярни и може би дават поле за изява на много ваши връстници, колеги. За или против? Представят ли една имагинерна, нереална среда за музикалната сцена в България? Честно да ви кажа, моите впечатления от реалити форматите са, че те дават път на младите изпълнители, но за кратко. После вече не знам защо така се случва, но може би поради обвързване с някакви договори, така се случва, че просто изчезват тези изпълнители и не се появяват известно време. Аз лично не бих издържала да участвам в такъв формат, защото е много голямо напрежението. Наистина е за хора с много стабилна психика. И не е твоя път, Деяна, за теб. Някой мисли ли си по този въпрос? Ами често казано, това, което Натали каза, е според мен така. И реално аз от музикалните формати не се интересувам кой знае колко. Но подкрепям нейното мнение по въпроса. Много ви благодаря. Пожелавам ви много успехи за в бъдеще. Надявам се да творите качествена музика тук в България и да останете тук хора като вас, млади и талантливи. Благодарим много. Сега останете с новините и Деси Пейчева за най-важното до този час на деня. Продължаваме и след 17. Вижте темите. Във всеки следобед с Криси ще видите още. Какво ни подсказва интуицията и защо е добре да я тренираме? NLP консултантът Димитър Русев.